Здравейте! Имам честта да посетя едно от най-светите места за християните. Тук, където се намирам, е живял и служил свети Николай. През IV век в Патара е роден свети Николай Чудотворец, който става епископ на мира и умира в нея през 345 година след Христа. Свети Николай бил известен със способността си да лекува хората от нелечими болести. Покрай скалните на манастири на мира се намира и неговата гробница, която е била изградена върху старо светилище. След смъртта му са се съхранявали мощите на светеца тук в църквата, която е възстановена от един от императорите, но след това са преместени в град Бари. До самата църква има и много интересен паметник на свети Николай Чудотворец. След смъртта си е покръстен като светец, покровител на бедните, децата, моряците, рибарите, пътешествениците, търговците, банкерите, затворниците, покаялите се крадци. С него се свързва и празнуването на летния Николден и зимния Николден. Също така той е известен и като дядо Коледа.